Здравейте, приятели! Днес ще отворим Лабубу, което се закача за телефон. Отгоре на кълъфа на телефона. И нека да видим какво ще ни се падне. Между другото, е в странна упаковка и сега да видим кои са възможните. Или то не пише възможни. Да, той пише възможни. Само пише, че тук има лепило, за да го залепим за кълъфът на телефона. И сега нека да видим. Какво искаш да е? Разуле. Разуле. Не, синя. О, много хорор. Ама да, яко. Готово съм, не може да кажеш, че е лошо. Да? Много хорор, много. Вижте му лицето просто. Добре. Чао!